Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването на Фокус. След известно прекъсване заради социалната изолация и карантината покрай коронавируса, ето ни отново, за да дискутираме наболели теми от ежедневието у нас и по света. Наш гост в студиото днес е експертът по сигурност господин Петър Василев, с когото ще разискваме проблемите, които наскоро възникнаха в Съединените щати и които като чили се задълбочават. Здравейте, господин Василев. Здравейте. Благодаря ви, че отново откликнахте на нашата покана, тъй като се оказва, че тези събития в Съединените щати като чили имат по-дълбок корен и ще имат доста по-мащабно действие от едни прости размерици, така ли е? Точно така е. Хората си представят, че това е възникнало с убийството на това чернокожо момче. Всъщност това е един отдавна подготвен процес и е продължение на борбата с така наречената дълбока държава с президента Тръмп. Просто той убийство беше един детонатор, който по някаква случайност даде начало на тези процеси, но аз съм сигурен, че ако не беше това, ще да се намери друга причина, защото, пак повтарям, това е битка много отдавна, още с избирането на Тръмп. Дълбоката държава отначало се присмяха, като го избраха и мислеха, че скоро президента Тръмп ще бъде опитомен и ще тръгне по общоприетите коловози, разбира се. Да. Нека да обясним какво означава дълбоката държава и как тези процеси са свързани с нея. Вие започнахте, нека да го развием някакси. Значи за дълбока държава има много определения. Едни казват тайно правителство, между другото всички определения са верни. Други казват управление на тайните служби, така да не го съгласуваме. Въпросът е, че това е орган, който стреми да командва и да подчини официалната власт. Между другото, до този момент доста успешно, да припомним, че един мастит политик от ранга на Ричард Никсън беше свален. И то, когато дълбоката държава още не беше в пълната сила, която настъпи по управлението на президента Рейган. Тогава консерватори и либерали станаха неоконсерватори, неолиберали и се обединиха в дълбоката държава. И от тогава до сега, в смисъл не до сега, до избирането на президента Тръмп, управляваха еднолично, като целта беше световна глобализация с едноличен връх Съединените американски щати. Вие казвате неоконсерватори, неолиберали. Точно от този период се говори за нов световен ред. За това ли става дума сега? Тръмп, да си продължа мисълта, обърка много от плановете, намеренията на тези господа от дълбоката държава. Да не ги изброявам, те са доста известни. Ето и последното лишано от средства Световна здравна организация. Но не само това, не само действията от страна на Тръмп и щатите, имаме и други процеси, които допринасят за нарушаване на така нареченото статукво. Свидетели сме как Великобритания напусна Европейския съюз, Турция как се ополчи в НАТО и мина гравитира към Русия. Самата Русия, президента Путин, със смяната на Министерски съвет начало с Медведев,
В Китай президента се готви да замени цялото неолиберално правителство с националисти. Това са процеси, които сочат точно към това, което вие казвам. Тоест подготовка за промяна в матрицата. Но да се върнем към Съединените щати и да така да доразвием темата как тези точно безредици ще доведат до промяната според вас, тъй като предстоят и президентски избори през ноември. Дали според вас това ще е в полза на Доналд Тръмп или напротив, срещу него? Значи, срещу да се повторя, ако някой мисли, че тези протести са спонтанни, дълбоко се лъжи. Те са отдавна подготвени. Между другото, аз бях много учуден, така като чете, анализирам много от холивудските звезди, които имат безспорно влияние в Америка, много от медиите, местни и световни, имам предвид водещи медии в щатите, както и световни, Twitter, Facebook, Google, също действат с пълна сила срещу мерките и решенията, които взима Белия дом. Или всичко това представлява един отдавна подготвен и целенасочен процес. Ако се върнем директно към безредиците в момента, тук мненията са разностранни, аз ще цитирам не това, което се говори, а не цитирам, а ще изкажа мое съображение. Значи, не може една държава като щатите да не смаже тези бунтове по една или друга форма. По-скоро аз мисля, че това е една доста рискова игра на Тръмп, който той е заложил така да се доразвият бунтовете, но хората да видят какво значи социалната и расова справедливост в кавички, които се пропагандират от дълбоката държава, да покаже и така да събере повече избиратели, което между другото върви много успешно. Доста умеят, ако наистина е така. Да, да. За вторият му мандат да бъде избран втори път. Друго, което прави впечатление, съвсем малко се отделя, даже почти никъде не се чете, какво направи Тръмп за хората в Америка, за излизане или за облегчаване последиците на коронавирус. Там са дадени огромни суми на семейства. Това е факт. Да, да. Което също му набира поддръжници. Между още другото, извинявайте, да, че ви прекъсвам, това е един прецедент за Съединените щати, която не се слави за много социална държава. Наистина се дадаха милиарди долари като социални помощи за най-пострадалите и бедните, които останаха без работа, и това някак си учуди така голяма част от света. Еми да, но това също ще се повторя при нас за избирателите, неговата популярност. Още повече да не забравяме, че все още бялото население, не искам да бъда обвинен в расизъм, е преобладаващо в Америка, а тези погроми, които в момента черните правят по градовете на Америка, не допринасят нищо друго, освен да се засили негативизма към тях. Ако направим тогава два сценария. Единият сценарий е Тръмп бива преизбран за втори мандат и да речем каква би била ситуацията след това, тъй като това би объркало някакви конспирации, както казвате, на дълбоката държава.
до какво ще доведе това и съответно, ако бъде избран кандидат от Демократическата партия, които между другото нямат силен кандидат, те имат много слаби кандидати, Джо Байден е човека, който за момента е най-силен сред тях, но като че ли няма тая харизма да увлече повече поддръжници? Еми да не забравяме, че част от битката на дълбоката държава срещу Тръмп беше да уневини Обама и Байден за глупости, които направиха в Украина. Но това е друга тема, не искам да задълбавам, така че според мен, ако се сложат на кантар на изборите Байден и Тръмп, няма какво да... Но другия въпрос, който зададахте, е много по-интересен. Ако бъде преизбран, какво ще се случи? Именно. Ами, доста коментатори, то от голям калибър, предсказват, че ще имаме нова Ялта или ново преразпределение на света. Как би изглеждало това? Ами, сега за целия свят излишно да говорим. По-скоро бих така за нас какво ще бъде. Ако настъпи такова, виждаме, че под ръководство на Тръмп Америка лека по лека се отдръпва от Близкия изток. Факт. Напускането на Близкия изток автоматически означава, че Америка ще отстъпи и от Балканския полуостров. Какво имам предвид, че тук американците винаги са имали интереси от стратегически аспект, никога икономически. Така че нищо чудно след време, и то не е много далече, България да се върне в орбитата на Русия, който ще бъде за някои сегашни поддръжници, да не казвам на какво, удар почти ядрен. А тогава... Но да не гадаеме, нали? А Европейския съюз тогава, нали сме членове на Европейския съюз, те имат политика така доста определена. Ако забелязвате, Европейския съюз отдавна олекнал и не е това, което беше. Вече споменахме излизането на Великобритания. Меркел, Макрон, които жънеха лаври на парите на американските данъкоплатци, вече са малко по-страни. Така че, като добавим и удар от коронавируса, който за мен е един абсолютно изкуствен процес, създаден допълнение на това, което до сега говорихме, и Европейския съюз е доста разклатен. Това, което така, говорите, че... звучи доста страшно. Много е интересно, но всъщност е страшно. Ако погледнем от нашата си камбанария, от България, при нас също предстоят избори, как едно пренареждане на матрицата би се отразило на нас, като вътрешна, външна политика, на нас като държава изобщо? Преди да кажа мнението си по този въпрос, понеже споменахте, че страшно ще стане, искам да цитирам за 20 секунди изказването на един от най-великите българи, бизнесмен, дипломат, във всяко едно отношение. Става дума за Атанас Буров. Той е казал така. Един мъж, без да изпадаме в сексизъм, трябва да обича, да уважава четири неща. Жена си, семейството си, родината си и Русия. Така че не виждам какво страшно ще стане, ако България попадна отново под влиянието на Русия. Не знам обаче Русия как се отнесе към някои процеси, които до сега са били в България. Но да минем на въпроса. Действително,
тези неща ще рефлектират и при нас на изборите. Старите партии се стягат, говори се за нови партии, движения, Слави Трифонов, Цветан Цветанов, имат ли бъдеще Майя според Панова. Вас? Ами, как да ви кажа, за мен в България в истински вид партия не съществува. Колко и така да звучи парадоксално. Защо? Ами, ако погледаме диалектична основа, трите стълба да съществува една партия, тя да е действаща, кои са? Да има финанси, да има медии, да има идеология. Вземете по-отдално, която е да отида сега съществуващи партии, тези, които се гласат новите, да ги има трите неща в комплект. Нито една. Да. Още повече това, което Майя пропагандира вече при Симеон, сме го чули. Той 800 дни, тя 19 точки, 19 месеца. Бля. Промъкна се нещо, което дано да е клюка, защото ако е верно, ще говори много зле, че Нургаря Цветанов или господин Цветанов си изтъргувал. С кого? Изпирането от Компи за и прокуратурата за апартамент Гей, да не прави партия, казвам, че е клюка, нали? Не мога да го твърда. И така, и като се погледне, статуквото си едно и също. БСП-то с вътрешните си борби все повече запада. Виждаме какво е състоянието на патриотите. Там е много по-късно, че техният най-старш член и най-опитен политик не го казва на това жение, защото е факт. Господин Сидеров напусна, това не е. Не лична симпатия, казвате, просто факт. Не, просто предвижда някакви процеси. И така. Така че нищо ново на изборите. Бих искал за една утопична идея, ако искаме да се оправим. Да си приеме както далечната 34-та година. Да се закрият партия България, да се избере експертно правителство и така. Защото ние все още не сме усетили какво ни чака след така наречения коронавирус и пандемия. Освен това и чисто икономическия аспект ние... Аз това имам предвид. Ние подадохме и документи за чакалне на еврозоната. В момента сме обвързани с валутен борд. Тези процеси също по някакъв начин вещаят несигурност. Дали изобщо България икономически ще успее някакси да се пребори? Еми, много от тези неща бяха при предното европейско правителство. Новото европейско правителство още не е дало ясни знаци какво мисли поред от тези въпроси, така че аз не бих по-отговорно да правя прогнози да си изказвам, но в никакъв случай икономическото ни бъдеще, ако така продължава, не е цветущо. Да споменем накрая и малко за президентски избори. Има ли според вас някаква така по-интересна игра, която ще се разиграе между кандидатите? Изобщо президентската власт, доколко е власт? Тя не е изпълнителна, по-скоро е презентативна. Ще бъде ли преизбран според вас президента? Ще има ли промяна и в президентството? Ми... Най-важната цел на един президент, знаете ли каква? Каква е? Втория мандат. Така че
Аз не съм обнадежден много. Действията на президента Радев, на който отначало симпатизирах, сега просто гледам така неутрално на нещата, да допринася за това. Или може би друго човека, не е виновен, но беше натоварен с огромни очаквания от обществото, които по една или друга причина някакси не се сбъдват. От друга страна, не виждам за какво е на опонентите този пост, след като вие сама казахте, а и всички знаем, че това е малко на оперетна фигура. Дори поставяйки вето, изпълнителната власт може да го отхвърли. Това имах преди, така че самата президентска... Специално за мен е президентските избори някак си стоят на втори план. Смисъл не са такова значение за България. При всички положения предстоят интересни времена. Много ви благодаря отново, че бяхте наш гост с много интересен анализ и прогнози, които така ще следим във времето. Ще бъдем участници в тях, да видим дали ще се случат. Прогнозите са едно, пък какво ще стане съвсем друго. Да, ще поживеем, ще видим, както казват братята руснаци. Да, благодаря ви, че отново избрахте предаването на Фокус. Останете с програмата на канал 0. Приятна вечер!